започнах все повече и повече да харесвам този бекграунд. Здравейте, както може би сте разбрали от заглавието на това видео, то ще бъде на тема How to organize your room and how to clean faster. В днешното видео ще ви дам няколко съвета как може да чистите стаята си, да я подреждате много по-лесно и да бъдете по-организирани. Също така, този клип е колъп с две уникални, прекрасни блогърки. Едната от тях е Ивка Дачева, а другата каналът ти се казва Виктория, Вики Пенева. Линкове към техните видеа ще намерите долу в описанието и нека направо да започваме. Влезте в стаята си и огледайте това, което не ви харесва и започнете от него. На мен лично така ме е най-лесно да преценя какво не е подредено или трябва да се оправи. Започнете като изхвърляте боклуците от стаята си, събирайте всички ненужни неща, изрезки и тем подобни, които вече не са ви нужни и не ви влизат в употреба. Може също така да си вземете някаква турбичка или контейнер, в който да събирате боклуците и след това да ги изхвърлите. За да ви е по-лесно да съберете изрезките, по-добре ги пъхнете в пликче. Поне аз така правя. И накрая всичкото това го пъхате в турбичка и изхвърляте в контейнера. Наистина става много по-лесно. Ето един съвет. Подреждате си дрехите така, че лесно да ги намерите, когато бързате. Аз тук съм подредила част от панталоните си. В средата са блузите и ризите, а пък отдясно съм сложила част от свичерите си, които най-често обличам. Сега ще ви покажа един много лесен трик за сгъване на тениски. Освен първия начин, който ви показах за сгъване на тениски, има и още един много лесен. Първо прегъваме ето така. Когато събличате дрехите си, не ги хвърляйте, а ги подредете веднага, щом ги събличате, защото иначе ще ви се събере целият този куп наведнъж. И ще ви отнеме много време да ги съберете, да ги подредите, да ги сгънете, отколкото ако ги съблечете и изгънете просто една блуза и един панталон. Следващите няколко съвета, които съм ви приготвила, са свързани с подреждането на останалите неща във вашата стая. Ако имате стари изрезки и искате още да ги използвате, защото могат да ви влязат в употреба, но не знаете къде да ги сложите, просто можете да използвате тези папки, в тях можете да слагате изрезки, рисунки и въобще всякакви такива неща. Така няма да са разпиляни и ще можете отново да ги използвате. А в ето такива по-големи папки можете да поставяте книги. Аз лично имам много такива с нестандартни размери. И не знам просто къде да ги сложа, защото не ми се побират на рафтовете. Подобно на папките можете да използвате и кутии, те побират всичко и са чудесен начин да приберете нещата си. Ето някои от кутиите, които аз използвам. В тази държа бижута и най-различни други неща, като гривни, пръстени и гердани. В тази държа всякакви рандом неща, буквално има от всичко, каквото се сетите. В тази държа моята косметика, като лакове, гримове и тем подобни мимичешки неща. А в тази държа ластици, неща за коса, аксесуари и други. Подреждайте по-малките неща върху по-големите. Ако имате много чанти и се чудите вече къде да ги слагате, можете да използвате този много полезен трик. Слагате по-малките в по-големите. При мен върши страхотна работа и не вземат място. Или поне не е толкова голямо, отколкото да ги слагате една по една. И после тази, в която сте сложили малките, слагате в още по-голяма
И така наистина става много по-подредено и знаете кое къде ви е и не взема толкова много място. Можете просто да напъхате всички чанти в една голяма. По този начин, вместо чантите ви да са навсякъде из стаята, са много по-подредени и не вземат толкова място. Тази стъпка се казва Everything Have Place, защото според мен всяко едно нещо си има място в стаята ви, просто трябва да го намерите, а това, което няма място, трябва просто да му измислите. На бюрото си, както виждате, аз съм подредила всякакви неща, от плюшени играчки до касички и купчета Рубик, абсолютно всякакви неща. За да организирам по-добре нещата си, аз използвам ето тези шкафчета с рафтове. Тук съм подредила някои от книгите си. На втория ред също има книги и други различни кутии за бижута, както и декорации. И на третото, както вече видяхте в по-предишните кадри, са ми кутиите с рандом неща. Това бяха моите съвети. Надявам се те да са ви помогнали да бъдете по-организирани и да чистите вашата стая много по-лесно. Линкове към клиповете на другите момичета, с които е колаба, ще намерите долу в описанието. Също така информация за мен, за клипа и всичко останало. Социалните ми мрежи ще бъдат написани долу в описанието и ще се видим следващия път.